И здравейте, потребители на YouTube Xbox. И здравейте, потребители на YouTube Xbox. Аз съм Мостачо и днес ще снимаме един клип от моя нов телефон Samsung Galaxy SD. Ще снимаме на играта True Skate. Ето тук съм започнал нова игра. Ще показвам различни трикове, които могат да се направят тук. Не съм най-голямото про, но ще се пробвам. Ще започвам от най-лесния трик Оли. Олито се прави. Първо засилвате скейтборда си. Момент. Засилвате скейтборда си. Скачате и задържите в предната част. Ето тук. Ето тук. Докато се във въздуха. Това е Оли. Друг трик е FS Pop Show, ако не се лъжа. Ето да. Той засилвате си, скачате и завъртате задната част на скейтборда си. Ето така. Ето. Другия трик е Grind. Или има и Real Slide, има и 50 на 50 Grind. Така ще се опитам да направя 50-50 Grind и ще ви покажа. Момент. Ето, има Lazy Grind. Един от грайндовете. Ето скок. Има и Slide. Има много различни грайндове. Няма в момента да се сетя за всичките. Има и Lowride, който е малко трудно да се направи. Ето, Lazy Grind. No Slide. Тия трикове, които са с повечето флипове, няма. Ето 50-50 Grind. Когато половината част от скейтборда ви застане на нещо, което се... Или да правите грайнд и 50% от едната част на скейтборда от едната страна. Ето. Тук е борд слайд. Защото не е точно 50%. Ето. Не ги се получи за сега. Ще опитам да направя 50 грайнд, но не гарантирам нищо. Мисля, че ще мога... Не. Както и да е, пристъпваме към клипчиката. Значи ще направим един симпъл. За флиповете трябва да засилите скейтборда си, направите за Оли и да хванете ето тази част от скейтборда ви и да направите, да го завъртите надясно или наляво. Ето наляво може. Може да се прави всякакви трикове, не мога да ги обясня. Клипове, хелпове и такива работи. Има един трик, който е най-трудният. То е да се направи флип, буквално флип, без извиване на страни и тем подобни. Това беше Оли. Това не беше Оли. Ето, има и не всеки път се получава всеки трик. Играта може да се инсталира от Google Play, която се тегли, или от 4Charet, или най-добре е от playmob.org. Там няма бъгове, няма вируси. Аз тези игри винаги ги тегля там. Така че може да отидете и да се изтеглите. Който иска да се изтегли с пари, да отиде в Google Play и да се изтегли. Само малко ще се пръскванем из мапа.
станахме. Сега ще пиша, тук има различни визии от скейтборда. Примерно ето тук е от по-приближено място. А тук е по-приближено. А тук е най-отдалечено. Всъщност, ето го най-отдалеченото. Така е едно, най-близко, малко по-далече, много близко, най-далече. Ето, като цъкнете ето това и ви връща на рандом точка в мапа, за да ако се заклещите някъде и можете да излезете. Тук имате за връщане, ето вижте. Това е много полезно. Ако видите как се направи някой трик. Значи ето тук имате скейт паркове, но те се купуват. Тук има да си правите скейтборда, ачивменти, стор, място за купуване на работи, така както да. Тук са... това не го знам какво е. Everyone you jump a new gap will be added to this page. Да, тук има не го какво. Трикбук. Ето тук има различните трикове, които може да направите в тази игра. Доста са. Примерно да видим Overcook. Или това май не може да се гледа. Не може да се гледа, както и. Ето тук мисиите. Може да си избирате мисия. Вижте колко са много. Nose blood. Ето Oli and Depends. Момент само да намерим някоя лесна. Примерно тази мисия, която е 15 second score. За 15 секунди трябва да направите колкото се може повече резултат. Виждате. За 15 секунди почти бях за гол. Да. Ти бъде, дами и господа, довиждаме се и до скоро.